Петър от един дадане, голите джекте с това пътя, как започва, болните, благодарим, перичките, няма, от сега ли го казвам, няма да сте партньори на селконференцията. Съжалявам, човек, за да получи, първо трябва да даде. Който не го е разбрал, да продължава същия дух. Мога да ви кажа и за още един неприятен тип, но няма. Няма време за тези неща. И за това няма време. Така. Така. Аз бях това. Един въпрос ще да е силно, въпреки че накрая на семинара ще имате въпроси. Да, нарочно, не предсакваме, но останете до края. Един два въпрос можем да си придем, така че ако имате сега момента, ето там има един. Нека първо че е там и след това ще дадем на. Въпросът ми беше в съдържанието, може да използваме такива URL шотен тул, както е google.com или е добре да ги използваме. Използвайте, но точно това беше неприятният пример, който ще е там. Някой толкова се е подравен на умър в тази форма зала. Знам и кой е. Толкова се е подравен на тази. Ние просто следяхме кампанията с такива шоти. Тоест, използвахме някакви, с които да речем минаха по мейла, просто брояхме колко са кликовете, от къде е най-добре. Една личност. Реши да ги подаде за спам. Тоест там има и как да го репортим за спам. Подаде първия след една мейла кампания, които са правени от другите. В конкретно случай ставаше дума за Joomla.bg, просто се разпространяваха по мейлните нещата, така общо лето репортнаха и заедно за спам, видяха много връзки, много хора, не можаха да кликне, да речем, защото го правихме по този начин, пак оценихме ситуацията. И вчера беше нали, в сайта за събитие, на събитието, в сайта ивента в Google+, и същия този човек, отиде още един линк, който беше за днеска, просто репортна за спам. Google въобще не гледат, в момента, в който репортните решат. Така че хубаво е, но си ги наглеждайте. Нали, по този начин имате много полза от това нещо, но си наглеждайте линковете, защото не всички хора на тази знак, колко приятели, колко нас. Още един въпрос? Искам да попитам дали Freelander Director, както вие казахте, не е хубаво да се използва, когато в сайта има наказание или по принцип не е хубаво да се използва. Значи това е препоръчване от Google начин да пренесете сайта на нов домен. Така че това не е. Само когато има някакво наказание сайта, иначе хубаво да се използва. Значи, иначе вие си го използвате спокойно, той предава тежест, пренася PageRank, макар че не се обикновено. Тоест, той е нещо позитивно, но доскоро не пренасяше наказание. И всъщност основният начин, по който се бореха с пингвин филтъра, беше точно с 301. Правихме достатъчно експерименти, унищожава сайтовете на следващия. Дори да сте го спасили сайтовете някъде, на следващия те си. Въпрос е относно новите сайтове. Казахте, че много малко процент от новите сайтове успяват да са рамка добре, след те са стартирани. Твоя въпрос е дали все още играе Google фактора за колко е стара домейна? Естествено, че играе. Значи, ако вземете ли стар домейн, релевантен, същата ниша и така нататък, съвсем нормално, че вие бързо, много бързо ще успеете да рестартирате. Но ако го вземете от друга ниша или ако е наказан, имахме и такива случаи, просто по нищо не се лечеше, че този домен е наказан. Просто изтекал 15-годишен домен.
нямаше нищо, по което да разберем, че той е получил някаква. След това изведнъж като го пуснахме, той вече възстанови връзките и разбрахме, че нигерийските измами са минали през него. Без риск няма слава. При всички положения, ако имате възможност, винаги вземайте хубав домейн, старт и стартирайте с него. С нов, ви казвам, много по-трудно и вероятно ще и доста по-скъпо. Не, че е невъзможно, но в никакъв случай по този стария начин. IBM, социални директори, артикъл и купени връзки, това е причина. В смисъл, дали сте изпредите на връзки. Мога да ви кажа за много сериозни проекти, няма как да ги споделя, защото ще направим реклама, но много сериозни проекти в България, които просто за няколко месеца след старта с рекламна кампания, с всичко просто получили наказание, в момента сме на доменя. Нямат избор. Говорим за сайтове с стотици хиляди страници. Така че, при вас. Аплодисменти към залогите.